Това е столица на Руската империя, Петровата столица, както се нарича, после града, кръстен на основателя на Болшевишката партия и лидер на първи лидер на Съветска Русия, Владимир Ленин. Имало е символно значение както за германците, така и за Сталин. Хитлер още през септември казва, че за него живота на цивилния няма значение, че на всяка цена неговите армии ще превземат Ленинград. Има една и обаче и военна причина за настъплението към Ленинград. Това е опита на германците на първо място да използват ресурсите на своя финландски съюзник. И на второ място по-важната причина е пресичането на така наречения Северен път, т.е. пресичането на пътя, по който Русия, Съветския съюз е получавал доставки по Северния ледовит океан от държави от антихитлеристката коалиция. Знаете, че това става през двете пристанища в Мурманския Архангелс.